Какво направи? Are you stuck, step, bro? I'm very, very much stuck. Чакай, е, сега ще виж как ще раздрусам. Не, там не, дръж там, не, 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 грешното бе. Ох, точно, правилната дупка. Не бе, пич. Махни се от тук. Здравейте, аз съм Shadow Hex и добре дошли в днешният епизод, където аз и монстъра ще играем Human Fall Flat. Преди да започнем, ако искате още на тази игра, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка, и ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега ви оставам с видеото и ви пожелавам приятно гледане. Виж тук какво, горе какво има. Добре. Тук горе има гъба. Пуза мене. Майнкрафт ли виждам? Какъв Майнкрафт? Това е Супер Марио. Лъки блок! А, чакай, не се бях попърнал. Вали! Стотинката е за мен. Но, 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 но. Оп, взех го! А, тя просто изчезна. Да, взех я. Виж сега. Ама чакай, то нивото не е насам. Тук пише БГМ. Беге монстър! Айде за мене! А, първи чекпоинт. Взимаме чекпоинт. О, това е много яко. Знамето е чекпоинт и се разпадва. Пише, че зелената трева може да бъде изкачена. Dirt blocks cannot be climbed, което значи, че би трябвало тук да се хлъзгаме. Да. На това се хлъзгаме. Виж, стотинка. Ми давай да се катерим. Това между другото измислено много яко. Да. Съгласен. Извънземен кораб! Че я взема стотинката. Добре, ходи, я събирай ти. Оп, готово, давай. Чекай това знаме. Ти искам да проверя какво ще стане, кога за светлината на небото. А, просто те вдига нагоре. Да, успя да се измъкнеш. Опита се да ме отвлече. А, кисели краставички? Интересно. Да. Ами, жертвам се първи. Ох, ох, главата, дупито. Пресиране, смазване. Монстре, разбрах какво име на кренвиршите. Отко ще трябва ходиме по тънка. А, между другото, като се хванеш за това, след няколко секунди се отпускаш. Отпускаш или изпускаш? А, децата ми! А, не! Не може! Аз как го минах по въжето? Вързал ти или сигурно не си видял, че корабът ти е помогнал? Гледай сега. Оп! Готово, качих се. Ще те убия, ще те убия. Хванахте за крака, пусна се, за да ме издърпаш и моя... Не... Просто се изпусна. Давай, чакам да отсреща. А държах бутона. Така. Чакаме енелото. Оооо, бок монстър! Аз летя. Не! Това беше накосъм. Просто мини... Да. Да, има снекла отстрани. Ауч, ауч, ауч. Мале, главата ми, главата ми. Добре, че сме от пластелин направили. А знаеш какво? Да. Много искам да отида на такова нещо, Ирала. На тия надуваемите, дето те... Тряскат и плъскат. В София няма ли такова нещо? Може и да има. А, това хлъзга! Не, не хлъзга. Много. Ами аз се хлъзнах бая. Чакай, не взимай чекпоинта. Добре, няма да го взема на последното, след да и чакам. Оп. Минах го. Така, и сега кажи това... Кажи като си до мен. Браво. Мале, хайде, какво направих? Не мога ми кажеш, че това ще затрудни. Чакай. Моля те, мине, Васил, какво става? Минавам! А тук знаеш, че има друг път. Забой. Да. Ама давай напред, давай напред, има оръдие! Искам на оръдието! Чакай! Пляс, мале! Мале, пусна на тука, леле, от как ме плясна отзад? Ауч! Чакай, няма да взимам чекпоинта, докато не дойдеш. Идвам! Мале, ох! Внимавай, че тука много бъгнах, щях да умръзам у мен. Да, и мене ме отнесе по главата. Давай, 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 давай! Чакай, стотинката трябва да взем. Отиди, вземи тази ти. Или айде аз. Абе, не мога. Ай, удари отдолу. Е, удрям я. Удари, удари куба отдолу. А, най-после. Така. Ела. А, защо? Давай да влеземе довременно. Ела в едно, ела в едно, ела, ела в едно. Ох, разбира се, че искаш едно. Давай. О, това ме плясна в топките. А, чакай сега. Ох. Не. Вай, вай, видя ли какво направиш, видя ли какво направиш. Мале, какво салото, това беше брутално! Опа! Чакай, не забравяме. Да, давай тука по това. Уи! Оп! Това го заобикалям, леко ме хвана по крака. Тук направо скачам, защото съм маугли. Ще го чакам да не рискувам. Опаля. Оп. А, там просто има стотинка! Пичи, стоставихме стотинка! Връщам се. Айде да се върнем наистина, ма ние можем ли? След като взехме чекпоинта. 100%. А на уродията? Откъде да знам? Най-вероятно
Май. Ама Василе, знаех си, че не трябваше. Не можем, не се връщай. Виждам го от тук, няма как. Чакай. Аз съм Марио. Гей са. А, колко голямо разстояние има. Малко ли искаш да е разстоянието? Не! Еми, изтървахме една стотинка. Как си знаех, че ще има нещо? Къде си? Мятам се, за да ме респауниш, защото я стрегнах за те. Това какво е? Някакво за... Това е за баланс, трябва да ме качиш. Отивай оттам. Отивам. Оле, пич! Давай нагоре. Какво направи бе, човек? Какъв баланс е това? Не, това е за подскачане. Е, даре подскач... А! Аха! О! Как не разбирам? Добре, скочих тук, отивам да взема стотинката. Ами... Ай, на здраве! Не бе, човек. Чакай. Ааа! Май въй! Къде ме изстреля, видя ли? Не. Ей, така трябва да си изстреляме. Как ме изстреля? Давай, готов си. Отивай ти за тая. Ама отиди за тази високата, аз тая тук ще я взема. А, така, браво. А то за това не мога да се хвана. Да, аз за това не може да я взема. Аз ще взема. Да взех другата, на високата. Е, вас аз мога да се метна. Давай, вземи на тая. Браво. Уинг. Какво пише? Тъжни ли? А, не. Васично. Да намерим правилния... Монстър е, как ме изшиба заради тебе? Заради мен? Да, защото ме държеше. Аз те хванах, за да не излетиш. Опа! И сега значи трябва да направим така. Просто трябва да си хиперагресивен и да не му дадеш време да реагира. Ехо, трябва да го измагам. Само жълтите те бутат за белите не те. А не, белите също те! Бах ти бейта! Кои са бели, ако мога да попитам? Аз не виждам разлика. Айто виж, чакай! Василе, помощ! Василе, помогни! Виж ме! Аааа! Като те респауне ми помогни. Тая го провокираме, може би като му пуснем една ръчичка напред. Да. Така работи. А това бялото блъска ли? Това не блъска второто. Добре, второто не блъска. А това третото сигурно блъска. Абе брат, аз не мога да го направя това, защо не мога? А, добре, направих го. Остана ми последно. На следващото второто бяло блъска. Второто бяло блъска. Лъжеш, първото бяло блъска! Значи и първото блъска. Абе, монстъре! Чакай, аз го разбрах как е. Виж. Чакай. Гледаш ли? Трябва да бъда, за да те видя по-отблизо. Добре, гледаш ли? Стой. Да. Не може да те докосне. Каква измама, стой сега. То колко лесно е било. Оле, това е малумно. Добре. Изи! Мислих си, че понеже се опита да те бутне тебе и няма да зареди за мен. Просто нищо, аз взех чекпоинта. Паднах. Мен ме сплеска. Как те сплеска? Но се качи въпреки това. Щупих си краката. О, мага, тази стена не я видях. Блъсна ли те? Ооо, тук сега ще бъдем... Изчакай ме и двамата да го направим. Ама е бързо, че... Ама аз съм тук... Качи върху платформата. А накрая завърша с някакво влакче. Така, скачам. Къде видя влакчето? Ого, леле, колко е голямо. О! Маля съм господ! А, карта е била огромна, бе, човек, аз мисля, че по-малко. Така, браво. Джи, и сега? Ми, май няма да ни пляска. Това са лъки блокчета. Добре, много добър късмет, целих. What? Jesus, чакай! Минах го. Добре, стоя, взимам стотинка. Въпреки, че не взех на всичките. Мале. Провери дали от другата страна има стотинка също. Няма. Чай сега да видя. Какво стара, ако мина от тука? От тука и... Взех я, бе! А, what? Как? Не! Да те ушамарат те с ръки. Това направиха. Аре бе, това що не ме стрелва? Това е грешното. Абе, как? Миналия път? Three hours later. Така, ето са. Мини напред. Давай напред.
Мини напред. Готово. Качих се. Даже и оцелях. Добре. Чакам те. Взех стотинката. Това даже не мога да ме... Не ме уби! Не ме уби! Не умрях нито един път на това. Яс. А, така да е. Ти умря много пъти за тази стотинка. А, какво е това? А, искам да ми изшляпа това, моля те. Трябва да се хванеш да те изшляпа. А, малко. Давай. Трябва да го засилим. Давай, пускай. А, какво става? Аз се хванах. Тъй, готово. Чакай малко. Майко мила. Бах ти дивото ниво. Штрак. Отивам за стотинка. Главата ми се е откъсна от тялото за момент. Дай на мене. Ама аз не мога да го направя това. Давай, вярвам в тебе. Чакай, пъни го преди да го изтреля. Поправи сега. Накрая трябва да го хванеш, накрая. Не знам. Очевидно е, че там трябва, но последния път, като го хванах накрая, нищо не стана. Давай! Сега няма как да го изпуснеш, мой. А, ти направо отиде към чекпоинта. Бах ти читера. Еми да. Аз не знам как отиде там. Алелуя! Давай, опъвай го. Това тук са е... странно. Просто се хвани за него и ще преминеш. Готово. Влязах в Тетриса. О, леле, майко ти. О, леле, майко, то Тетрис ще бъде гаден. А мога да се държиш обаче за него. А, значи е лесен. Така, чакай, сега се катеря по него. Аз бодли ти ги минах, като се хванах за тебе. За мен. Така. Не се ли държах за тебе? Аз всъщност събрах какво правих. Айде бе, аз го минах. Джиджи, браво на тебе, аз не мога мина подлите в началото. Така, сега пак има космически кораб. Мога, не мога да се хване бе, човек! Не минавай повече напред. Не минавам, минах само космическия. Лети. Добре, бъд, тук си. Преса. Но тук ще трябва да минаме. Абе, също знаеш как ще е по-лесно? Не можем да се хванем обаче. Демит! Минах. Как мина бе, чебурашка? А, ясно. Как мина бе? Готово. Кво е това? Дракон, аз го заобикалям. Що? Не можем ли да влезем Що в него? Има стотинка. Аз влязох в него. Въй! Аз имам стотинката зад него. Ами ти я взе, обаче аз съм някъде другаде. То това е края. Чакай. Монстър, да идвай! Идвай! Изчакай! Нали трябва да мина? Нищо не става, в устата съм му. Направо в гърлото му влязах, нищо не става. Какво? Как направи? Да? А, ето, някакъв шоколадов. Трябва да го натиснем този бутон, имаме 17 секунди. Отивай на тия. Отивай от една... Не, натискай ресет. Отиди на тия. Готов ли си? Застани и се хвани. Някакво. Чакай да се хвана ръката на едното, 102 секунди. Пиша на някакви педали да си хванеш ръцете. А, то залепваш. Краката ти залепва. Да, крака ми залепна. Пак по грешния начин, обаче. Давай, отлепи се. Не мога, как се отлепя? Не става. Добре, не мърдай. Стой така беше! Мърдаш го! Аз сам ще се предвижат. Натиста го, пази се. Не може да ме спреш. Пусни ме, бе. Чакай. Аз съм дори отвън. Боже мой! А не, аз съм по-отвън от тебе със сигурност. Боже мой! Хванал съм се като орангутан отдолу. Еми двамата се хванахме, майко, тръгваме! Добре. Не правете това у дома или на такива паркове. Аз в момента се държа само на залепналите ми крака. Майко мила. Това е пълна лудост. А къде е свършва? Я да видим. Не знам. Чакай, мога да те дръмна по главата. Какво ми стана, се едно припаднах. Да, то... Но не. Тотално наобратно сме захванали, наопаки. Всъщност, това ни води към някаква друга част. Не е края това. Не, това сме го минали под нас, което е. И ни води към някакво друго. Кое е другото? Ей, там виж, има някакъв откъснат остров, още един. Не бе, не виждаш ли? Виждам. Мисля, че на този облак ще ни закара. А не, от облака почнахме или там? От облака почнахме, сега се отиваме на другото. Значи аз сега гледам. Ага, ами... Там не виждам да има много още. Едно има. Три трудни неща. Така, другото ще е лесно. Само дано се отлепим обаче.
Че ние как сигурно ще ни отлепи се. Оле, майко! Оле, майко! Преси си да падне баш на края. Ох! Еми... Нещо не ми харесва как се удра това. Да, без коментар. Така, приготви си ръцете. Хвани се. Там... Оле, майко, как ни изстреля. Пф, това пак се помощ. Пак залепна. Чакай, ела, дай ръчичка. Ела. Ти как се залепваш, бе? А, ето. Добре, успях. Някакво отлепна. Добре, давай напред. Тук какво ще трябва да правим? Маймунски паркур? Да, тук ще трябва да правим паркур. Това е яко. Такива обичам. Оп. Орангутанската. Така, оп. Чакам те. Аз не можеш оттам да се метнеш направо, аз така направя. Да. F8 за панорама. Ого, а това е брутално? Да, да, ма чакай малко. Аз обаче не искам да го минам с F8, искам тотално нарадно да го бим. Да, всъщност. Дори не знаех, че има такова нещо. А монстра не бъде си? Просто. Аз карам право напред. Излезнах отвън. Чакай. Върнаме обратно в началото. Добре. Здравей. Тук е пляскащата ръкавица. Насам? Саши ни напляска. Е, нека. Оп, ето насам би трябвало. Да. Това се чупи. А, не. Също стобъркал съм. А. Назад. Оп, и сега направо, нали? Абе, ние какво направихме? Ето, излязохме. Не сме. Е, излязохме? Ох, нацелих. Така, сейф, браво. Още, а не, това не ми изстреля. Чакай, няма как да не ме изстреля това. Ай, ти почти го читна така, бе. То там е финала. Верно. А, съжалявам, Васе, знаеш ме. Чакай. Давай. О, това път отдолу има шипове. А, виж какво направих, задръсти. Чакай. Мале, това тук трябва да го минеш на ръж обаче, да знаеш. Имаме проблем. Какъв? Заклещена ми е ръката в това и не мога да изляза. Ето бе, излезе. Пак се заклещи. Е, излезе! Какво правиш? Защо се буташ са нарочно? Млъкни! Няма да го читваш. Не съм те питал. Не! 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 Шиповете са наострени за мен! Те ме искат! Девит, сега няма да мога да се хвана, нали? Ами аз умирам. А лад, това не ме убива, а уби ме. 3 hours later. Моля те, Миниго, това е елементарно. Просто спъни с кока, докато минаваш отгоре, права линия. Виж, ли попрем, бе, пич? Ами не подскочи! Ела бе, хвани болят се! Хвани ме за главата, бързо. Дръж се с... Чакай, едната ми ръка е погнала. Там аз не мога да се хвана, нали знаеш? Добре, мерси. Ох, мале. Кво е това? Ау. А, това е лесно. Така. А, мале, колко е тясно. Мале. Всичко се затвори заради мен. Да, и сега. А, отпусна ме. Тук шамарчета раздават, които не те докосват. Монстър е просто. Искам да мина през тези шамари. Как ти де? А. Минах го, чакам те. О, не, за малко да направя сейф, мале. Fall guys. Вече сме играли Fall Guys, че това ни е лесно. Говорейки за лесно, Васил се провали. Ама, човек, бъгна! Залепна ми! Не можех да мръдна! Забелязваш ли, че аз нито един път не паднах умишлено? Да, какво умишлено? Един път не паднах без да е умишлено, иска да кажа. Всеки път, когато паднах, се опитах да направя някаква мизерия, иначе всичко си го няма от първия път. Да, и то днеска на мен играта е решила да ми... Просто го мини. Моля те, виждам те, какво правиш, мини го. Чакай. Не мога да го таймна. А! Телепортна. Няма. Сега това е по-лесно от другото, моля те. Не. Не. Ето, гей сега. Така, цак. Цак. Пропускам. Просто минай през портите, ако си толкова не това се опитвам да направя. Айде, добре, мина го. Така и сега падам. Качинг! И сега тук трябва да се стреляме. А, не. Нагоре. И ти изостана.
Да, защото реших да се опитам да нацеля съвсем на време нещата. И не стана. Тука трябва да хванем това. Не бе! Скачи, скачи, давай, друсай. Трябва да хванем това, докато се върти. Само че не знам... ръката ми бъгва всеки път след като съм тъдам. Не знам, зареното или червеното трябва да хванем. Нито едното не хванах. Червеното. Минал. Чакай. Ми взем паричката, докато те няма. Мале, ти днеска си бах ти вързалия. Не съм вързал. Умел съм. Чакам те все още. Къде си? Трябва да удариш дъното, няма никакво значение към цвета. Ми не го хванах, брат, не мога да скоча толкова. Не трябва да го хванеш, трябва да те пляснеш. Ах, това ме проби като ракол. Давай. Ето, хванах се. И сега... Айде, скач. Опа, зад осалото. Браво на ваското. Давай, чек поинта. Най-бо сейф, че да ударим. Това какво е? Въобще искам да натисна бутона в центъра. То май трябва да влезем в него. А не, трябва да го поставим там май. Давай. Абе, пич! А, ето бе, да. Вдигаш това. Браво, бе! Интуицията не ме подвежда. А сега това какво е? Да тествам ли аз, защото съм вързал? Не, тръба просто. Някакъв тръбез дънер. Изи. Напред, охо, това има още доста май... А, не. А, респаунаме, защото не мога да го читвам отстрани. Да, това е уста. Трябва да... Не трябва да докосваш езика. А, добре. И ти точно в езика се изхвърли. Аз се метнах на него да се хвана точно. Знаеш какво, това май трябва да е за баланс. Я отиди ти от другата страна. Чакай де! Не разби... А, трябва да отида и жълтите да скачаме. Ало, добре, да чакаме тогава. Стой тогава, чакай, чугун. Ето, чакам. Ай, ще ме изхвърлиш, бе! Дебелак! Ама ние така много го люляме! Добре, добре, минавай го ти после, аз ще го мина. А, то не мога да се хванеш накрая. Ама аз не умрях. Чакай, what? Може. Аз съм жив. Тука накрая не те убива. Ай, не те пипна. Ами аз си мислих, че това розовото убива. Умрях. Брат, да, розовото те убива, ако си от външната му страна. От вътрешната мога да стъпваш. Гледай как ще го читна сега. Не можеш да го читнеш. Защо трябва да го правиш бавно, като можеш бързо. Оп, направи го. Не мога взема стотинката. Заповядай. Ами аз ще си я взема. Давам ти я на теб. Качинг. И... А, не, това е. А, знаеш, че това беше бонус всъщност, ние сме на другата страна. Репорт. Дай, просто съм убий, взехме стотинката. А то това е било пазалка. Стотинка още когато. Не знам, ай сега по пазалката. Уи! Какво е това? Не знам. Ръцете ми не могат минат отгоре. Ето. Тук може би по средата ще караме. Да. И е време за гранда финал. Аре, давай, али, чичка. Оп. Не, как се хванахме за... Да, хванаме за пъпа. А сега ако ти пусна едно кафяво отгоре върху главата... А, посмей. Няма да знаеш какво ще се случи после. А, тук трябва да сме бързи обаче. Чакай, паричка. Трябва по зелените. Паричка. Да, пуснах я. По зелените трябва да се катерим, да. Не, по каквото идея, само че не е по кафяло. Ама мради от другата страна, де, брат! Дай, катери се върху мене просто, маймуна такава. Хвани се за жълтото. Айде бе, пики, не смърсен! Чакай, трябва мине крака от другата страна. Че ти щупа главата. Знаеш какво, пускам те, защото си много бавен. Не, ти си бавен. Така. Айде бе, мой, залулей се, бе! Лушни готос. Люшни го юнзи, всичко люшка и ти. Добре, аз съм почти горе. Е, с такива реално ти мога случиш да се катериш в играта. Няма игра, то автоматично ли те слага? Бати ма умното! Не, не, те слага автоматично. Залепи ме, залепи ме, как да ти обясня, че ме залепи, като магнит ме хвана. Не! Изпустах се. Оп. Аре де! Брате, мога ме изкачиш ли? Добре. Next level, моля? Не знам как не можеш да го качиш това. А, чакай. Айде, направи сейфа. Трябва да го качим догоре. Чакай малко. Ела тука. А, ние трябва да скачим по него ли? Да, хайде ще ти помогна да се качиш ти. Давай, хващай си и ти. А, чакай да го върна тогава. Стой. За да мога аз да се взема. Аре бе, какво става?
Ето, ето идва. Знаеш кога се хващам от едната страна ти от другата? Ама слез! Слез, бе! Ама по-към края се... Гледай го къде се хвана, бе. Ми трябва край. Аз съм край. Майната ти, Василе, бутна ме! Не съм те бутнал! А, не, не ме бутна. Като се метнах и ти мина пред мен. А, аз минах. Люш, люш. И какво пише? Coming soon. Еми, ще го очакваме. Еми, поне край да беше сложил като хората, не просто едно coming soon. Джи. И тъй беше то. Минахме това ниво и очакваме следващото такова възможно най-скоро. На мен лично адски много ми хареса и успях да се забавлявам. Надявам се и вие. Ако е така, не забравяйте, разшубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми. Ако сте нови, благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до скоро.